Здравейте, светли душички! Темата, която съм приготвила за вас, е перспектива в отношенията. Перспектива в отношенията. Да видим. Перспектива в отношенията за вас. За вас. Перспектива в отношенията за вас. За вас. За вас. Перспектива в отношенията за вас. За вас. Ще следва сухари още. Много добре. Така. Перспектива в отношенията за вас. Още какво има да разберем по този въпрос. Сега тук има хора, които явно са в някакъв вид застой в отношенията. Или са имали някакъв вид период, в който са били в застой с човек, който са смятали за доста близък. Човек от миналото. Може да и от минал живот. Така, този етап на застой приключва. Преминавате на друг етап. Етап, в който ще се опитате някой ще се опита да задържи другия. Първоначално може да е малко по-трудно, може да има някакъв вид депресивни състояния и болка, безсънни нощи също, но последствие тази ще отмине. Ще приключи един етап на болка и разочарования, един етап на депресивни състояния, един етап на отшелничество и самота, тук ще следва един етап на осъзнаване. Тук идва мъж, който всъщност е доста активен, обича да... Той е харизматичен, душа на компанията, може да обича да носи червено. Определено е страстен тип, обича да побеждава. Този човек ще се опита да задържи връзката. Връзка, която доста време е явно била така, не е имало комуникация, или пък просто не е имало взаимоотношение, просто е била в застой. Така. Тук ще се намери начин да се излекува сърцето на жената, която е давала много в тази връзка, на любимата жена. Жената, която е грижовна, мила, е творчески настроена, интуитивна. Жена, която обаче е била разочарована. Тук може да има така, може би изневяра, разочарования, болка. Да, тук може би някой не е бил оценен правилно. Може да има избор. Но тук ще се намери начин, ще се търси възможност и ще се намери такъв, ще се търсят възможности за бързо развитие, за голяма активност, за много комуникации. Тук ще има много разговори. Дори да е имало застой, дори да има малко застой после, на моменти, нещата изведнъж ще се променят. Ще преминете към друг етап. Етап на
да кажем, показност пред хората, хората ще разберат за вашата връзка, ако случайно не знаем. Между вас ще се създаде ново начало на стабилност, ще се надгражда, ще се постави основата на развитие на отношенията, ще се сбъдне ваша мечта съкровенна. Ако случайно живеете надалеч един от друг, тук може да има и преместване. Общо взето, може да има съжителство. Тук ще се надгражда, може да се говори за създаването на рожби. Тук определено хората ще се отдадат на любовта, ще повярват в нея, нещата ще се балансират. Тук има много практични хора, които общо взето просто ще градат заедно, ще бъдат осъзнати и ще развият връзката си. Така, тук се създава стабилност. Стабилна материална основа. Стабилна основа за надграждане на връзка. Тук преминавате към щастие, благоденствие, сбъдване на мечти, на желания. Дори да е някъде надалеч, дори да е някъде в по-топли страни, например. Някъде на път, вероятно, защото виждам, че тук има така няколко карти, които говорят за път. Тук има приключване на един етап, един цикъл, преминаване към друг голям цикъл. Нещата ще се променят, няма да са изобщо както са били относно тази връзка. Всичко хубаво желая на вас. Благодаря ви.